Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на евродепутатът госпожа Ева Майдел. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че отделяте внимание така и за нашите зрители, въпреки натовареното ежедневие, но все пак сте в Велико Търново, ние сме така местна кабелна телевизия, така че радвам се и ви приветствам още веднъж с добре дошла. Темите, по които ми се ще така да поговорим и да представим пред зрителите, са няколко. Първо ще започнем с смяната на часовото време, за което така България гласува да отпадне в инициираната такава кампания и подписка преди по-малко от година. И после ще продължим с образованието, за което вие така ревностно държите то да се развива и да бъде още по-качествено и по нищо да не отстъпва на европейската общност и тук в България. И също така ще засегнем и темата с таксите за преводите от европейски страни, от наши роднини, приятели и не в еврозоната, които са, разбира се. Но започвам с часовото време. Наистина ли през 2021 година ще се случи отмяната на тази смяна? Заповядайте. Да, първо, добър ден, здравейте на вас и на вашите зрители. Радвам се, че мога да участвам в вашето предаване. Вие знаете, че аз имам информационен офис в Велико Търново. Често посещавам града. Засичали сме се, виждали сме се на различни събития, но днес се радвам, че ще отделим време на едни от важните теми, както за българските граждани и така теми, които доминират и европейския дневен ред. Но сега по първия ви въпрос. Наистина това е тема, която изключително много вълнува българските и европейските граждани. Повече от 90% от българските граждани гласуваха да спрем местенето на стрелките. Имаше различни предложения от кога това да се случи. И на пръв поглед, може би, изглежда много лесно. Просто в деня, в който трябва да преместим стрелките, не ги местим. Но всъщност се оказва, дори за изненада и на нас, членовете на Европейския парламент, че не е толкова лесно. Защото едно е да спреш местенето, но вече е друг въпроса, на кое часово време ще останат държавите членки. И тук има различни мнения от държавите членки. Ако представете си картата на Европа, една държава на едно часово време, другата на второ, третата на трето. Има и часова разлика, все пак. Точно Европа така. Европа са поне 2-3 часа разлика. Има точно целият континент от един край до другия. Това ще нанесе изключително големи щети на гражданите, на бизнеса във всеки един сектор. Да не говорим за транспортния, туристическия, наистина във всяка сфера на нашия живот. Има ли статистика някаква? Колко са, да речем, загуби от тази смяна? Или вие интересували ли сте се? Всъщност причината да се направи смяната на часовото време преди години е била икономическа, да спестим пари. Само че в момента пестенето е изключително малко или понякога дори го няма, за сметка на проблеми с здравето на гражданите. В деня на смяната на времето статистически се отчита, че има повече пътно-транспортни произшествия в Европа. Стреса, който голяма част от гражданите намират и виждат, че им се отразява по някакъв начин. Точно за това има и голям интерес явно към темата. Милиони хора се включиха в анкетата на Европейската комисия. Изключително много българи в социологически проучвания, различни анкети, които се... Аз самия гласувах също. Разбира се, включих тази петиция и анкета. И вие също предполагам, казахте стоп на местенето. Да, и аз казах стоп. Стоп на местенето на стрелките. Защото, в крайна сметка, правил съм анкети сред гражданите, че не им се отразява добре. Трудно се така приспособяват, аклиматизират. Може би седмица-две отнема. Точно. Обаче, когато работиш с работа отговорна, с документи, с цифри, това може да повлияе да, на качеството на труд. Получих, тъй като с мен се свързват граждани през социалните мрежи, Фейсбук, Инстаграм, моя уебсайт и получих изключително много съобщения от хора, които дават различни примери. Хора, които трябва да работят нощни смени, например. Как това им се отразява. Така че наистина е важно да спрем местенето на тези часови различни
времена, които има. Това ще се случи. Към този момент, обаче, годината, в която предвиждаме това да се случи, е 2021. А защо не по-рано? Причината е, че се вижда, че има държави, които искат да приемат различното часово време. Това, както казах, ще донесе големи проблеми на икономиката ни. Затова ще се работи в посока. Това е датата, все пак това е годината, която Европейския парламент залага. Но тепърва ни предстоят преговори с другите европейски институции, за да видим тази ли ще остане годината или ще може и да бъде малко по-рано. Да. Но всичко зависи от това, ще намерим ли решение, кое време да приемат държавите членки. По този повод, аз като докладчик... Тоест зимно или лятно? Не, точно лятното. Точно така. Трябва да се определи кое. Да се определи. И по този повод в Комисията по вътрешен пазар и защита на потребителите на Европейския парламент аз внесох конкретно предложение как да инициираме тази промяна. Предлагаме да има един координационен механизъм, в който да има по един представител от държава членка, както и представител на Европейската комисия. И там да може да се проведе истинския дебат кое време да приемем. И ако има, може би, една държава членка, която е несъгласна с другите, да се намери начин как да убедим тази държава членка или да направим нужните и да предприемем нужните мерки, така че да няма проблем в различните сектори от икономиката. А има ли държава, която не желае? Тепърва наистина... Която... Всички така се обединяват около тази идея. Като цяло, вече имаме много конкретни... От членките, нали, говорят? Да. Трудно е така да го кажем като конкретно, защото Европейския съвет все още предстои да вземе и да напише своето конкретно решение. Те имат така начална процедура, която са започнали, но трябва да излезем както ние излезнахме с нашата конкретна позиция. Предстои съвета да излезе и вече там ще стане много ясно каква са позициите на различните държави членки. Точно затова казвам, че процедурата все още продължава. Има европейски лидери, които се казаха, че не смятат, че това е добра идея. Всеки има различен аргумент, но аз мисля, че ние показваме, че слушаме нашите граждани. Над 90% гражданите на Европа казваха стоп на местенето на стрелките. Да, стига се казвали в Европа решиха, а по-скоро гражданите на Европа решиха. Отваряме важна тема. Да кажа, защото знаете ли какво е общественото мнение? Че нищо не зависи от гражданите. В Брюксел или Страсбург се вземат едни решения от комисиите. Точно, и така. Много важна тема отваряме. Отваряме и показваме как всъщност Европейския парламент, европейските институции слушат своите граждани. Аз обичам да казвам така. Брюксел не е нещо далечно. Ние сме Брюксел. Значи, с това, кой избираме да ни представлява в Европейския парламент, в Европейския съвет, в Европейската комисия, националните ни депутати, правителството, те всички участват в процеса на взимане на решение. Аз казах, че имам информационен офис в Велико Търново през последния месец. Това е, може би, трето-четвърто посещение, т.е. горе-долу всяка седмица. Идвам тази седмица, дори ще бъда два пъти. След 10 дни отново ще дойда за празника на града. Т.е. ние се срещаме с граждани. Снощи се срещнахме с бизнеса. Преди няколко дни се срещнахме с учителската общност. Преди това с млади хора. Предстои ни голяма среща на жени ГЕРБ след няколко дни в Велико Търново. Т.е. непрекъснато, наистина, комуникираме с гражданите и то на различни теми. И показваме, че Европейския съюз може да работи в интерес на хората, така както го правим и с доклада, по който съм основен докладчик и главен преговарящ за Европейския парламент, свързан с значителното намаляване на таксите за банковите преводи. Точно така. Нека да преминем и към тази тема. Какви са всъщност приоритетите в тази област? Как значително те могат ли? Какъв е механизма за намаляването на тези такси, защото в крайна сметка едва ли има българско семейство, което да не се... Което да не му се е налагало да направи превод извън България. Са някъде по света и помагат на своите родини, близки и приятели, което е абсолютно нормално, тъй като там доходите са по-добри. Някъде там. Така че как да се избегнат или пък те не могат да се избегнат да се намалят? Става въпрос за трансферите на банките, в банковите институции. Така ли? Това, което... Защото има и частни финансови институции. Говорим за банките. Които... Да. Добре. Да го изясня. Сега, точно така. Това, което предвижда регламента, пак казвам, това е конкретно европейско законодателство. То е европейско законодателство, защото първо отново чува своите граждани. Но то влезе ли...
Точно така. Това означава регламента. Това е регламент. Че тогава банковите институции, те са задължени да спазват това европейско законодателство. Регламента влиза в сила още тази година. 15 декември 2019 година. Всеки един български гражданин, който редовно изпраща или получава пари в евро от страните от Европейския съюз, ще може да се възползва от значително по-ниски такси, които банката налага. Как се случва това? В момента ние в България плащаме най-високите такива такси. Най-високите плащаме. В Европа. Те са между 30 и 60 лева. Може дори на български гражданин да му се наложи да плати някаква много, да изпраща много малка сума, например 10 евро, но въпреки това таксата остава непроменена и тя от 15. Тя ще е по-висока от изпращаната. Точно така. Безумно, нали? Да, което е безумно. И точно поради тази причина се налага европейските институции да направим това законодателство, с което да приравним тези международни европейски такси, да ги наречем, да ги приравним с таксите за вътрешни преводи. Тоест, ако изпращаме от Велико Търново до Лясковец или от Велико Търново до София, ако таксата е 2-3 лева на превод или 1 лев или 5 лева, да бъде такава и от кралството до тук. Точно или така и обратно. Германия или там. Точно така. Дали ще изправите от Велико Търново до Мюнхен или от Велико Търново до Валенсия, таксата ще бъде същата. То звучи много добре това. Дано да наистина от 15 декември да се... Точно така, регламента влиза в сила тогава за всички европейски държави, не само за България, но важното е, че за българските граждани това е огромна стъпка и огромно облекчение. Родител се свърза с мен и каза, аз правя три такива превода на месеца. Да. И казва, това от моята заплата струва 150 лева. Представете си каква огромна сума отива... Това е една трета от българска заплата. Минимална. Точно така, за една услуга. Причината да можем ние да направим това законодателство е защото то вече съществува механизъм, който банките в еврозоната използват, както и извън еврозоната могат да използват, който позволява тези преводи да бъдат много по-ефтини, много по-бързи и лесни. Само, че изглежда, че не всички банки използват този механизъм, може би за да могат да обосноват високите си такси. Ама ето пък да дам пример, че в частни финансови институции пък няма, дори някъде няма и преводи. Такси върху преводите. Да, върху преводите. Да, точно така. Благодаря. Така че може да се позволи другата, и това. Точно така. Сега това е друг, това е една от другите, това със също частни това компании. Това е една от другите причини да има този регламент. Защото ние вярваме, че той може да е възможност за по-традиционните банкови институции, наистина да сложат малко повече иновация, да използват малко повече технологиите и да предоставят на своите клиенти много по-конкурентна цена и услуги. Защото за компаниите, които вие визирате, между другото вече има и такива български компании, които са изключително успешни не само на български европейски пазар, но на световния пазар. Защото гражданите си казват, добре, ние не може да имаме с един клик от телефона всичко пред нас и да достигаме до какво ли не, а да ни струва толкова скъпо да преведем 10 евро. Да, да. Ми наистина много е важно това, защото ще спести много. По този начин показваме, на че Европа се занимава с ежедневието на хората. Не се занимаваме само с едни големи... Това са наистина малки, но касаещи хората. Джоба на хората, знаете, че там е най... Ако, представете си, ако правите по... 10, аз лично съм правил 10 превода на година, превод, това може да ви... MoneyGram, беше така минимална такса, но ми се наложи и през банка да пратя на мои родители, на които са, платили, тук са платили всъщност някаква, и то голяма, 100 лева беше, за някакви 600 паунда, не някакви, разбира се, сума, но ето това е ограбване. Нали? Това са изключително високи такси. Ами високи са таксите и с това наистина показваме, че ние регулираме, за да запазиме интереса на гражданите. Ние наистина имаме и нужда в мисленето в Европа и смятам, че с този регламент показваме, че мислиме първо за гражданите. И конкретно отговаряме на един много голям проблем за българските студенти, за хората, които пътуват, за българския бизнес. Значи, имахме разговор вчера при официалното представяне на доклада София с организация, която представлява млади българи, които работят или учат в чужбина. И те казаха така, сумите, които
ние изпращаме или родителите ни изпращат към нас. Таксите, които плащаме на година, се равняват на месечната ни издръжка във въпросната държава членка. Да, казва, тези средства може да ги използваме, дали да се връщаме по-често при роднините ни и да пътуваме, дали за нещо друго да ги инвестираме. Така че те определиха този регламент като изключително важен и наистина ще улесним ежедневието на българските граждани. Аз ще да попитам, последно по тази тема в офиса ви тук в Велико Търново. Задавани ли са тези въпроси? Питали ли са, защото казахте, родители са се свързали в началото с вас? Аз трябва да кажа, че по тази тема в последните години, включително и от Търново, но от много места от България сме получавали този тип сигнали. Mm-hmm. Ние също сме знаели за тях, защото аз често ми се налага да превеждам пари от белгийската ми сметка в България. И Нормал. Когато трябва да преведеш на един търговец, аз също съм потърпевша. Да, на един търговец една сума и след това се оказва, че тя сумата е доста по-различна, която той е получил. Ами не е приятно нито за мен, нито за търговеца. 5000, аз вземам 4 и нещо. Нали, примерно да речем. Добре. Следващата тема, защото все пак и времето накасява. Образование България 2030 година. Все пак, вие сте отново инициатор. Защо се насочихте и към тази тема и по какъв начин наистина за Европейския съюз образованието и така реализацията на младите хора е приоритет към момента? Защото това България вече не достигат която... работни места. Точно, хората това едни, че напуснаха, други пък са неквалифицирани за труда, който се изисква. Това е темата, в която влагам много сърце, една лична кауза, защото смятам, че образованието е основата на това да имаме проспериращи общества, добре развита икономика, хора, които решават да останат в техния регион, така както се случва в Велико Търново. Да, както Велико Търново, въпреки че в София съм учил и Да, Велико Търново е петия град в България с естествен прираст, което е наистина впечатляващо, но това какво означава? Че има добра икономика, в която се инвестира много. Между другото, 100 милиона на година инвестиции във Велико Търново. Това е, това е наистина впечатляващо. Има все още кадри, които можеш да вземеш, но те намаляват, за да развиеш своята бизнес идея. И това не е само тук, и в региона. Това наистина е из цяла България и из цяла Европа, смея да твърда. Mm-hmm. Точно за това създадохме единственото по рода си и без еквивалент организация, която цели в дългосрочен план да подпомогне качественото образование в България. Най-вече в частта подготвени кадри. Хора, които излизат, освен съзнания, с много умения, които могат да се реализират на пазара на труда, които няма да попаднат в тази ниша, която съществува, дори той е вече голяма дупка и пропаст между това, което работодателите имат нужда и това, какво ние знаем и можем. Да, което се предлага съзнанията на хората, точно които така завършат. Те директно ще бъдат наети, ще намерят реализация, ще са щастливи, ще останат в дали родното си място или ще отидат някъде другаде в нашата страна, но това е една от темите, по която поне много работим, между другото, и с община Велико Търново и в региона. Преди известно време направихме специално проучване, с което видяхме какви са най-големите нужди на бизнеса. И след това общината много бързо успя да отговори на тези нужди, като създаде конкретни паралелки, специални профили. Да, приема се променя така, доста гъв кафе последните 2-3 години. Да, точно така, което показва, че ние чуваме бизнеса и бързо отговаряме на неговите нужди. Но не трябва да забравяме, че за да направим една генерална промяна в образованието, отнема много време. Да, но вижте колко университети, над 50 ли са в страната. Като че ли процента от специалисти, да речем икономисти, прависти, юристи, хора в международни отношения е така много висок за сметка на инженери, за сметка на
как да кажа, в социалната дори политика липса. Това е да, нормално. Променя се. Значи, педагозите вижте, сега, това е нормално и го има почти във всички държави. Но трябва да има някаква стратегия. И... Точно така. Аз мятам, че една от важните стъпки, която българското правителство направи, е именно промяната и приемането на новия закон за предучилищно и училищно образование. Това беше важна стъпка, защото ние трябва да започнем не в университета да решаваме на къде сме се ориентирали, а още от самото начало. Тоест, важните стъпки вече са направени. Но пак казвам, наистина изпитва бизнеса и икономиката глад. В цяла Европа изпитва глад. Аз често казвам, че инфраструктурата на 21 век, защото вие виждате как Велико Търново се развива, а и как може да се развива, ако магистралата вече финално оформена. И ние вървим нататък в крайна сметка. Има вече конкретен план, което е чудесно за града. Тоест, когато физическата инфраструктура е направена, трябва да помислиме за инфраструктурата, която ще ни помогне да надграждаме над нашето общество и това смятам, че са уменията на 21 век. Уменията, които ще ни помогнат да си намериме работа. Уменията, които ще ни помогнат, ако имаме една идея или проект, да го реализираме. Нека да дадем пример с умения. Нека да дадем пример с умения. Работата в екип. Дигитални умения, комуникационни умения. Някой ще каже, ама да, и аз мога да говоря. Ами даде, обаче ако трябва да водиш преговори, ако трябва да пишеш сложни документи, които хората да разберат или проекти, това трябва да имаш възможност как да го научиш. И то не е непременно с четенето на един урок, то е с различни видове, симулации, проекти, участия, инициативност. Среда. Точно така, аналитично мислене, критично мислене, креативно мислене. Това са неща, които образователната система може да подпомага. Тя може, така, обаче, прекъсвам ви и ще ви кажа, че и учителите са не чак толкова подготвени, някои да е педагози, защото всъщност времето, в което живеем, то е технологичен век, дигитален, изисква наистина промяна и гъвкавост, а не всички педагози. Има по-възрастни, които трудно усвояват, а детето иска вече от таблет да се подготви урока, иска през телефона си да си провери задачите, което не е лошо, това е бъдещето. Иска е поколението... в по-реална среда да излезе. С тези класни стаи, това писане, извинявайте, обаче вече Финландия, Англия, аз съм пътувал много, няма такова нещо. Дори една Естония и Германия. Но тя Естония е изключително добър пример за развитие на технологиите. Всъщност, от която държава можем да черпим много идеи. Кажете го това в парламента на вашите колеги. Ние много често говорим, но вижте, тук има нещо много важно. Знам, че това поколение, което в момента е в началното образование, то е поколението на iPad-а. Точно така. Това поколение... Ти можеш да му вниманието на това дете с друго. Така е. Обаче има и нещо друго важно, което е. Много, много зависи от това как представяме даден предмет, даден урок. Тоест интересен тук? Точно така. Какъв е интереса? Как ще бъде презентиран? Ако отидем и го прочетем дословно, най-вероятно децата няма да запомнят. Но ако разкажем една история, ако ги заведем в един музей, ако отидем и направим един проект, ако ги стимулираме, те да използват знанията, които могат да получат през iPad-а, но и със срещите им с хора, да направят своя проект, може би ще научат много повече, отколкото да прочетат само урок. Пак казвам, не съм учител, не обичам да навлизам в територия, която е по-различна. Но има вече изключително много изследвания на престижни организации, като Световната банка, като Световния икономически форум, където виждаме, че образованието трябва да става все по-иновативно. Все още наистина чувам, трябва дъската да ни е дигитална. Хубаво е, може да има, но не означава, че ще научиш непременно на детето, ако е дигитална. Важно е как ще предадеш урока, как ще го представиш. А не може ли двата подхода, традиционния и електронното обучение, да бъдат ръка за ръка? Аз мятам, че най-важното нещо в образованието е какво целим. Целим да обучим всички. Хубаво е. Ние имаме изключително също голяма пропаст между децата, които влизат в училище и никога не завършат. Това трябва да ни е една цел. Да няма българско дете до 2030 година, което да не е завършило средно образование. До 2030 година да нямаме функционално неграмотни. Имаме изключително голям процент на функционално неграмотни в нашата държава. Какво означава това? Че едно
Младо дете на тинейджерска възраст не може да направи анализ на кратък текст. Не може да се справи с една елементарна задача да реши. Ще е нещо, че са от 6-7 клас. Или поне ни процентът е стряскащ на младите хора. Той е над 35-6%, които се водят функционално неграмотни на 15-16 години. Специално този процент не е добър. И аз нарочно акцентирам върху него, защото една от мисиите ни на образование България 2030 е да информираме българското общество. Ние трябва да знаем къде са нашите проблеми в образованието, за да можем като общество да се справим. Не е само директора, не е само учителя. Институциите, гражданското общество, родителите имат изключително важна роля. Наистина трябва да... И точно това прави образование 2030. Ние сме успели да включим представител на всеки един граждански сектор. На бизнес сектора, на институциите, гражданското общество. И там работим всички с една конкретна цел и мисия. Но за да го обобща финално, това, което искаме да си пожелаем до 2030, така както в Велико Търново има приръст на хора, така както има все по-голяма раждаемост. Това означава, че хората са щастливи, че искат да се реализират, че да се чувстват добре. Си тук. Точно. Нека до 2030 да имаме още повече такива добри примери. Както в града, така и в региона и в цяла България. Това означава, че сме дали на хората уменията, ще имат добрата възможност, ще бъде направено, да може да започнеш. Всеки град е така добър като нашия. Тук управата е просто някак се съдейства или заедно добре работите с кмета Даниел Панов и се случват нещата. Това вие е така, много правилно казвате, защото работата на един управник, кмет, министър, депутат, евродепутат е да създаде добрата среда, където точно хората да могат да реализират проектите си, идеите си. Пак давам пример с отпадането и значителното намаляване на таксите. Аз си пожелавам тези средства, ако правите, ето както въпрос на ния родител, който ми писа, ако правите по три такива превода, ще спестите около 130-140 лева. На месец. Да, нека тези пари да ги инвестираме в нещо, в което дали ще е урок на детето по математика, дали ще е урок по език, дали ще е креативен урок, дали ще бъдат народни танци или нещо друго. Между другото, вие може би знаете, че Общинския оркестър и ансамбъл на Велико Търново преди година се включи в голямото хоро, което организираме и наследихме в Брюксел. Така че има много неща, където тези средства може да бъдат още по-качествено инвестирани, така че си пожелавам на българите, на които и бизнесите, които им се налага често да правят такива преводи, от тези спестени средства да инвестират, например, в обучението нещо на хората, бизнеса. Защо нещо... не е както и по-даровито дете, още по-добре да развият и да го понасочат. Разбира се, защото и в тази сфера работите за така талантливите деца. Не мога да не ви попитам, какви са коментарите около този Брексит? Защото всички все пак се вълнуваме, не случайно, тъй като доста хиляди хора работят на острова, българи и тук от Велико Търново, и аз лично познавам, които и се интересуват. Даже на мой приятел са предложили да попълва някакви заявления, дали ще остане в страната или не. Неговия работодател, който е в област Норфолк в Англия, близка до Лондон. Така, две неща че за Брекзит. Да, две неща за Брекзит. Първо, Брекзит е пример за това какво става, ако се доверим на хора, които нямат план, но имат само красиви обещания. Може и на нас да ни се случи по други теми. Хубаво е да го имаме Брекзит за пример. Брекзит също така е пример за това колко сме обвързани с Европа и колко сме свикнали с нея. Брекзит се случи, защото имаше хора, които обещаваха едни неща, не вярваха, че ще се случат. Те се случиха и вече в продължение на 2 години никой няма план, което е изключително... притеснително това за... То първо е притеснително, но също така е немислимо. Никога никой не си е помислил, че една от най-старите демокрации в Европа, Великобритания, може да няма план. Ако който и да попитате днес какво ще се случи с Брекзит другата седмица или до края на март, когато те официално все още е, но нямаме никакви гаранции, ще остане ли тази дата. Много зависи от това какво ще се случи следващата седмица. Вече е трудно да проследим всички събития около Брекзит. Дори може би в момента, докато говорим, нещо се променя и се случва. Позициите на британските
политици са пример за един директен популизъм, който вече се случва повече от две години. Да, две години вече. Нямат план, не знаят какво искат. Предстоят евроизбори само след 2 месеца. Тоест, така е. Това е нещо. Не знам де, нали? Не, съм така. Ами, да, навътре, много е странно. Значи, както задаваме въпроси всички както, хора. Както доскоро повечето, голяма част от британските политици отричаха да възможността за втори референдум, сега изглежда, че може и да има такава възможност. Мисля ли хората в Англия не желаят присъствието си в Европейския съюз? Това гласуваха. Правени ли са такива? Да, това показаха. Това гласуваха на референдума. Но обществото като цяло е много разделено. Аз няма да забравя какво се случи един ден след референдума. Най-търсения израз в Google беше какво е Европейски съюз и какво ще загубя. Ами, може би няколко дни преди референдума този въпрос трябваше да бъде зададен. И точно за това казвам. Това е пример, когато се доверим на хора, които не знаят какво искат, нямат план, но имат едни добре звучащи обещания. Добре, последно да попитам във Велико Търново, какво още имате като инициативи, докато сте тук, освен многото така срещи с граждани, в офиса може би ще направите също срещи. Това, което осъществихме в последните няколко седмици, от една страна е свързано с развитието на града. Заедно с кмета на града инженер Даниил Панов, успели българи в Велико Търново и великотърновци успяващи в България, случихме събитието за първи път в България го случихме. Моята мечта за Велико Търново, защото аз организирам тази конференция вече 3-4 години подред в Брюксел, където говорим с българите, които са извън България, какво ще ги накара да се върнат в България. Смятам, че събитието беше така едно мисловно упражнение за всички нас, хора, които се явяваме на избори и сме избрани. За представителите на бизнеса, за младото поколение, за млади хора, които са част от Горно-Оряховския младежки парламент, да. С които, между другото, работим много добре, те имат свежи идеи и си пожелавам повече активни хора, такива каквито са те. Да, с представители от университета, с студенти, с граждани и говорихме за развитието на града. И имаше различни мнения, но точно това казвам, проведохме едно мисловно упражнение. Някои хора искат повече спортни съоръжения, други казаха възможностите за бизнеса са страхотни, как да надграждаме на тях, защото можем още повече. Велико Търново е един от градовете с изключително добро развитие на IT сектора. Може би туризма, един да, от трите града в България, в който непрекъснато привлича все повече и повече компании. Над 30-40 този... компании. Повече са, над 80 са всъщност. Изключително много са. Може да грешиш, защото има клуб на програмисти. Да, има клубна програмиста. Наистина правят страхотни неща. И затова, ако днес ни гледат млади хора или техните родители или студенти, които не са се ориентирали, свържете се с тези активни организации. Те правят чудесни неща. Можете, освен да намерите реализация, могат да ви насочат да ви дойдат идеи от това, което те правят. Правят чудесни неща за региона, за Велико Търново и за България. Друго, което правим в сферата на образованието, вече сме обучили общо над 2000 ученици на уменията, които ще им помогнат да си намерят 2000. Работа. Започнахме в Велико Търново. Те са посетили и различни предприятия в региона, за да могат реално да видят какво се случва в тези предприятия и продължаваме да правим тази кампания, която се казва «Научи ме да умея». Тя е част от Образование България 2030. Снощи имахме среща с бизнеса. Да. Говорихме за това на къде отива Европа и защо Европа е най-добрия проект за развитие на нашия бизнес. В момента има много различни мнения как трябва Европа да се развива. Има мнения, че ние трябва да оставим единния пазар, ама да го затворим за хора, да го затворим за услуги. Тоест, има много е важно какъв ще бъде гласа на гражданите, какво гражданите ще искат да се случи с Европа от тук нататък. Беше много интересна дискусия. Имате изключително силни представители на бизнеса от Велико Търново и от целия регион. Това е впечатляващо и те допринасят за това региона да се развива
още по-добре. Така че, ето отново апел към гражданите, които ни гледат. Има страхотни компании. Те всички търсят кадри. Търсят, но трудно намират. Той за това говори. Много от тези компании преквалифицират кадрите си. Инвестират в хората. Обучават ги. Защото не трябва да забравяме, че ако преди 30-40 години да завършиш университет, означава приключваш своето обучение. Край, ти вече си. В днешно време трябва да учим през целия ни живот. И можем да го правим в личен план, но когато има компании, които са готови да инвестират в нас, това е чудесно и Велико Търново и региона доказва, че има именно такива компании. Това означава дългосрочна инвестиция в потенциала на нашия регион. Ясно ли е вече дали ще бъдете в листата? В момента текат номинационни събрания, различни видове вътрешно партийни неща, от които ние не сме част. ГЕРБ ще представи своята листа в края на март. Добре. Успех ви желая. Благодаря за това гостуване. Беше ми наистина приятно. Аз също и на мен. Да. Уважаеми зрители, продължаваме след рекламите.